Аз отвинтвам капака на респиратора, за да се изплюе в чистия въздух. Баща ми е твърде стар, на 37 почти. На неговата възраст пенсионерите нямат скафандри. Смалил се е достатъчно, за да мога да го набутам вътре под дрехата си. Не можах да му откажа, искаше да посети мястото. Сега се чувства на сигурно. Облегнат ето тук върху гърдите ми. Така или иначе, белият му дроп е достигнал капацитета си на разгъване и разредената атмосфера не може да му навреди. Аз обаче съм роден в разгара на парниковия период и днес без скафандъра не бих оцелял в естествена среда. Природата е прекрасна, най-вече нощем. Звездите горят особено ярко, наблизо има фабрика за извличане на въглероден окис от атмосферата.